16 градуса. А по едините времето ще е слънчево, ще духа слаб северо-источен вятър. Повишението на температурите ще продължи и максималната на 1200 метра ще бъде около 16 градуса, на 2000 около 9. За Национална радиоверига Фокус, дежурен синоптик Христо Христов. Това бяха централните обзорни новини в 12 часа. С нас можете да се свържете на телефона 882-802-802 или на email с програмата ни продължава дневният информационен урок на Радио Фокус. Следващата ми си е в 12.30.